Здравейте хора, аз съм Жорката и вие гледате свободно време с Жорко. Добре, сега ще правя един коледен коледен так. Така че слушайте и си отваряйте ушите. Първия въпрос към коледния так е 10. Първият въпрос е: вярваш ли в дядо Коледа? Ами честно да ви кажа, и да, и не. Защото един път хванах баща ми и леля ми, как са превърнали в дядо Коледа. Уоо, беше грамаден. Добре, вторият въпрос е: коя ти е любимата коледна песен? Ами 12 коледни картички, сигурно някои не са ги слушали като ни хора. Добре, седно. А третия въпрос: кой ми е любимия коледен филм? Сам вкъщи, уе. Добре. Кой ми е любимото ястие за Коледа? Аз да ви кажа, не знам кое ми е любимото, но знам кое ми е лошо. Сърмичи. Не ми харесват много, не са лоши, не са добри, не са и двете. Аба. Хаштаг натурален и оригинален. Добре. Какъв подарък искаш за Коледа? Ами искам едно джакузи тук да си го тура и да излизам веднъж седмично. Добре. Добре. Шести въпрос. Коледни. Дали съм правил коледни пощи? Ами не. Добре. Къде празнуваш новата година? Ами аз я празнувам в... Ами миналата година аз я празнувах в Люси. Там Summertime в Люси. Добре. Осмия въпрос е: дали моята елха е изкуствена? Чакайте се. Един момент. Върху хладилника, уе. Добре, изкуствена, мисля. Да, изкуствена. Добре. Девети въпрос: правил ли съм някога снежен човек? Да, правил съм много пъти. Десети и последен въпрос: какво ти харесва най-много в Коледа? На мен ми харесва, че съм с приятели, роднини и най-вече подаръците. Тези хубави, сладки, хубави подаръци. Те са единственото, което ме интересуват. Казах си, че няма да плача. Добре. Това беше май от мен. Кой знае, може да видим и... Нали знаете кого? Знаете за какво говоря? Шишманка. Да. Това беше от мен и до скоро. Бам-бам.